ваканция, трябва да ме майтапиш. Много от нас живеят все още в безкрайната илюзия, че ваканцията е нещо, което просто съществува. Ваканция. Има ваканция в училище, зимна ваканция, следователно трябва нещо да направим за ваканцията. Лятна ваканция, трябва нещо да направим. Зимна ваканция, трябва нещо да направим. И така, ваканцията става част от нашия живот, сякаш винаги е била там. Реалия. Почваме да вярваме в ваканциите като нещо неизбежно. Това е суеверие, и то много сериозно суеверие. Ако потърсите малко повече информация какво ваканцията представлява, ще разберете, че има много малко поводи за ваканция. И така, аз съм от отявлените привърженици на враговете на ваканцията. И веднага бих задал въпроса, както го задавам и на моите деца. Ваканция от какво? Ваканция от какво си взимаш? Че много учиш? Че си се презорил? Презорил, каква е тази дума? Че прекалено много време си отделяла всяка сутрин, всяка вечер, че много си, какво си правил? Учил, тренирал, писал домашни. Хайде, стига бе, хора. Дайте по-сериозно. Какво представлява ваканцията? Ваканцията на времето е била само смяна на резиденцията на аристокрацията. Тоест, имаме зимна резиденция и лятна резиденция. И то, както се сещате, сме 1 на 10 000 или 1 на 100 000, 1 на 1 милион. И съответно сменяме, половин година живеем там, половин година живеем там. Заради какво? Заради климата. Само че каква е разликата между обикновения човек и аристократа? Много просто. Аристократът има добра съдба. Плюс това, той има възможност да управлява. Това, което се получило и причината изобщо да правим такива малки, философски, саркастични епизодчета, това, което се получило е тотално изкривяване. Тоест, хората са пропуснали да разбират, че ваканции няма. Ваканцията просто не съществува, тя е мит. Ваканцията е суеверие. Ваканцията е опаковка на бомбон, който не съществува. Ваканцията изглежда лъскава и е добър повод да продаваме неща. Но всъщност ваканциите не съществуват. Хората, които работят, онова, което работят, просто го работят. Хората, които обичат, правят онова, което обичат, те ваканции не познават. Те не знаят какво е ваканция. Има пътешествия. В древността какво е представлявало пътешествието? Пътешествието имало конкретна цел. Имало е много малка представителна или непредставителна извадка на хора, които изобщо са можели да се придвижват. И с каква цел е трябвало да се придвижват? Отново има значение от това коя каста си. Има връзка с това. Какво имаш да правиш? Защо ще пътуваш? Имаш да пътуваш, за да можеш да водиш преговори, например. Да водиш преговори с околните князе, може и хората, които управляват съседни региони, области, съответно страни. Имаш да водиш мирни преговори. Другата причина да пътуваш се нарича война. Кой още може да пътува? Може би група търговци, и то с определено разрешение. Но това естествено е в някаква форма или под някаква форма на протекторат. Без много-много да твърдя, че съм специалист, историк, мога да кажа, хей, това, което в момента правим като ваканция, е просто едно илюзорно, сънично преживяване на това, което само най-големите са можели да правят. И така, дипломация или търговия, това е било отново от името на онзи, който е оглавявал щата, държавата, съответното държавно формирование. Други, кои са пътували? Религиозните представители. Кои са тези религиозни представители? Онези, които са проповядвали. Или отново става въпрос за духовно-религиозно представителство на определен вид структура. Кой е можел да пътува? Много малко хора са можели да пътуват. Само си помислете какво означава пътуването. Пътуването е огромно приключение, изтощение, предизвикателство. На нас ни се струва, че техническия прогрес, че автомобилите, че инфраструктурата вече ни позволява да пътуваме, но всъщност е илюзия, че ние сме подготвени да пътуваме. Всъщност за какво пътуваме? Друга причина хората да се занимават с ваканция, коя е? Ваканцията е присъща на кого? Кой изобщо е във ваканция? Може ли децата да са във ваканция? Децата имат да бъдат образовани и да бъдат подготвени за това общество. Някой ще каже, еми да, ето, те трябва да си починат. Горките дечица. Горките дечица. Те са унищожени от тази матрица. Въпрос. А образователната система не е ли матрица?
Аха, да, тя не е ли част от това общество? Да. Тя няма ли за цел да обучава, образова и да създава сходни, сходими, съвместими дечица? С кое? С матрицата, които после ще станат какво? Жители на матрицата, които ще продуцират какво? Полезни продукти и услуги за матрицата. Тоест, държавната система или съответната социална система е създава образователната система. Естествено, че образователната система в момента се променя, защото държавната система се променя също. Елементарно е. Добре е да използваме главата и за други дейности, а не само за... за какво? За ползване на раменете. Или съответно, за да има какво да носим под шапката. Хайде да помисли малко, от какво ваканция точно? Да те пуснат от кое? От обучението ти? Тоест те ти казват, окей, човек, това е нещо като фестивалче, това е нещо като цирк, това е нещо като период, в който официално ти позволяваме да си представяш, че не си част от тази матрица. Само след 5 дена и след 10 дена или след 20 дена или след 3 месеца най-много ти отново ще се върнеш обратно, за да те дооформим, естествено. И какво си мислиш, че правиш? Има ли ваканция всъщност? Ваканцията е мит. Майтапи сме. Няма такова нещо като ваканция. Как можеш да си тръгнеш от образователната система? Кое забравяш? Езика забравяш? Онова, което са ти наляли? Горките измъчени учители. И аз наистина им съчувствам. Какво точно си мислим, че правим с децата си, когато ги завеждаме някъде на ски или да попътуват? Какво точно? Да се попекат малко и да поплуват? Да поемат чист въздух? Хайде бе, ден за хейтинг, ваканция, майтапиш ли ме? Децата ни са пълни с какво? Пълни с омерзение, пълни с стрес. Познайте кой ги е напълнил с омерзение и стрес. Гледат телевизия пълна с омерзение и стрес. Общуват с децата на улицата в омерзение и стрес. Дишат гадните ни изпарения в омерзение и стрес. Живеят в къщата ни, слушат ни разправиите или не слушат подмолните ни разправи, защото ние не обичаме да водим ярки дебати и войни. Какво е точно ваканцията? Хайде да си поговорим още малко. Ваканцията е начин да общуваме с великите стихии и елементите на природата и да разберем, че има нещо много по-голямо от нас. И така да разберем откъде идваме и на къде отиваме. Тоест, дошли сме от материя, ще се върнем към материята. Dust to dust, тлен при тлен. Винаги ще има нещо, което е по-внушително от теб, синко, дъще. Ето това са гробищата. Тук има пепел. Пепелта е от човешки тела. Вие сте в човешки тела. Следователно, разберете. Ето това е вашето предназначение. Ще се превърнете отново в пръст, и в пепел, и в пясък, и някъде, някой ден, някой ще е на поход по време на ваканцията си и ще стъпа върху вас. Между другото, колкото и да изглежда идиотска тази реплика, в много култури и държави по света има все още запазени такъв тип традиции и ритуали. Прекарване време на гробищата, може би Хелоуин е свързано с това, медитации на гробищата или съответно размишления за края на човешки живот. Може да звучи много стоически, но действително има нужда от малко повече разум. И така, от какво да си тръгнем? Кой още е имал право да пътува? Когато отиваш на хадж, когато отиваш на хадж, когато отиваш на поклонение, пилигримите. Но за какво отива човека на друго място? Той отива за да се поклони, за да промени живота си. Колко пъти човек има възможността да пътува? Например, в средновековието, 1000 или 2000 години по-рано. Той пътува по 3 месеца, по 9 месеца, по 10 месеца и то по охранявани пътища. Иначе шанса да стигне е нищожен. Ваканция ли? Сериозно ли? Ти майтапиш ли ме? Ваканция от какво? Ваканция къде? Ако ти отиваш на свято място или ако ти отиваш на място за поклонение, всъщност, защо отиваш там? Ти отиваш за да прекъснеш обичайния си живот. Ти отиваш за да прекъснеш кое? Състоянието си на социално животно или положението си на социално животно. И оттам нататък какво да стане с теб? Ти имаш да бъдеш трансформиран. Тоест, целта на ваканцията в кавички е да се освободиш, точно както празник, празненство, да излезеш от рутинното си живеене, от рутинната си система от убеждения и да се завърнеш променен. Кой от нас се завръща променен? Никой. Кой ходи на ваканция? Много просто. Гастарбайтерите, т.е. хората, които са на чуждо село Аргатин. Кой пътува? Този, който не живее на място, на което се е родил. Защо ходиш на друго място да живееш и да работиш? Защото там си изхарваш прехраната и поминъка. Ваканция ли, човек? Просто ние всички се връщаме по родните си места. Ето това е ситуацията. Тоест, ние къде живеем? Живеем там, където не ни е мястото. Защо отиваме да работим там? За да вземем занаят.
Защо взимаме занаят? За да живеем добрия живот, както големите в града или големите в голямото село. О, човече, цялата система е сбъркана, именно фундаментална грешка. В този епизод разбивам собствените си представи за нормалност. Но действително, ваканция, майтапиш ме, човек. Загубени в превода поредицата. Абсолютно ме майтапиш. Няма такова нещо като ваканция. Ваканцията е мит. С толкова много думи обяснявам нещо, което всеки от нас може би вътре в себе си познава. Стига бе, ваканцията е фейк. Ваканцията е измама. Винаги съм подозирал, че на плажа не се случват редни неща. Сега вече знам. Както и на планината. Ски, майтап и ще ме човек. На какво се кланяш точно? На ската или на великия връх? Какво точно става? И защо не пренощуваш една нощ в планината действителност да видиш? А, не ти отърва. Естествено, ще вземеш да замръзнеш, ще вземат да изядат разни животинки и ще нападнат разбойници. Точно това е била идеята. Тоест, ние какво правим? Ние си създаваме малки, уютни хижички, затворчета. Какво още правим? Преградки слагаме, за да изглежда все едно. Ние наистина можем да покорим природата, но без да имаме правото да я покоряваме, без да имаме силата, възможността да я покоряваме. Какво се чувстваме, докато се пързаляме с ските и с сноубордовете? Чувстваме се силни, много повече силни, отколкото сме нормално. Затова караме сърфове, затова се качваме на яхти, на скутери и на каквото си поискаш още, затова се качваме на парашути, за да почувстваме, че сме нещо повече от това, което сме. Хайде сега да се върнем обратно. Ваканция ли? Хайде вземи си ваканция всеки ден, а? Искаш ли? Тоест, ако искаш да се чувстваш безкраен, ми вземи и се почувствай безкраен. Защо трябва да живееш отново като добитък на заколение, който вече го разхождат, за да могат да кажат после, че пържолата е от свободно разходен добитък? Човек, теб те фармат, ако се издържал до тук, теб те фармват. Отглеждате във фермата. Да, има ферма с ваканционни части. Просто те разхождат нагоре-надолу. Плюс това, защо да не поработиш една година или две години, или да не поукрадеш някого, примерно да направиш някой удар, за да можеш да отидеш на друго място, където да видиш как други хора биват фармвани и да се чувстваш нещо повече от тях, защото те ти сервират паржолата или пицата или кафето, накрая разбираш, че и те са пришелци като теб. И никой италианците в кафето не е италианец, и никой французин в Париж като ресторан, че не е от Париж. И така ние всички се оказва, че се преструваме на летуващи и действително на зимуващи. Всъщност какво се опитаме да си направим? Ние се опитаме да си купим илюзията за лайфстайл, който всъщност не можем да си позволим. Някой ще ми каже, ама не, ние можем. Кое можеш бе, приятелю? Кое точно можеш бе, сладур? Кой си ти бе, собственика на планината ли си? За какво става въпрос? Хайде да не се лъжим. Е да, но това разширява хоризонти. Кои хоризонти разширява? Точно само да попитам. Освен наглост и алчност. В религиозните общества, в религиозните доктрини, ваканционното общуване и ваканционното летуване е било забранено дълго време. Пуританите днешен смятат, че от това няма нужда. Хайде да се върнем към юдаизма. Юдаизма какво мисли? Шабат, събота, време за прекъсване, уикенда за какво е? Уикенда не е за излизане, уикенда е да останеш у дома, да изключиш всички уреди в модерното време, да няма електричество. Какво да правиш? Да общуваш с близките си. Някои казват, ама ние отиваме за Family Union или Family Reunion, т.е. да се обединим и да намерим нашия дух на общност, съобщностяване, семейството да се възстанови. Ти сериозно ли? Ако семейството ти не може да се съобщности на вечеря или съответно в собствения ти дом, ти мислиш, че ако отидеш в някой бардак, ще може да се съберете. Ако се поразстроите малко навън, ако се покарате на улицата на някое ваканционно курортно селище, или ако издърпаш ухото на детето някъде другаде, или ако му купиш нещо за 40 или за 400 лева повече на чуж терен, това ще оправи отношенията ви. Хайде стига митология, хора, хайде стига суеверия. Разбира се, нека да процъфтява бизнеса, всичко е наред, нека да пътуваме всички, но имаме ли всъщност законовото основание? Говоря за големите причини всъщност да случваме неща и да ни се случват неща. Хайде стига суеверие, хайде стига загуба във времето и съответно да не се лъжим взаимно. От кога съществува ваканцията, потърси в Уикипедия или в която иде енциклопедия. Тя е част от трудовото правно взаимоотношение на новите роби с новите робовладелци. Тоест, трудовата класа, работническата класа трябва да прекъсне. Защо? Защото част от работническата класа има да се грижи и за земеделските си земи и имоти. Част от хората от индустрията ще се върнат обратно на село, там където има мястото. Опа, извинете, там където имат някаква собственост, съответно, има сезонност и съответно хората трябва да се върнат обратно. Тоест, те изкарват парички в индустриите,
независимо колко са информационно снабдени, обезпечени или не, и после се връщат обратно да се погрижат за това, което е живо и близко до Земята. И поне така си говорим някаква истина. Апропо тази отживяла дума, апропо цялата ни образователна система и изобщо идеята за ваканциите, ако се замислите всъщност кое определя продължителността на един срок или един семестър и дупката помежду им, празното място помежду им, естествено това отново е цикъла на земеделското стопанство. Тоест голяма част от децата, които идват от семейството на фермерите, е трябвало да се завръщат обратно. Погледнете защо и как продължават различните срокове и съответно ваканциите и ще ви стане ясно. Това е една добре смазана машинка към земеделската система или към фермата, в която сме отглеждани. Какво значи ферма? Ти няколко пъти го казваш. Има ли собственик на фермата? Може да има, може да няма. Може да са просто привиденията, може да са призраците, може да са големите зли вълци, но важното е, че ние сме трите прасенца или 3 милиарда и 3 прасенца и се опитваме съответно да се направим на близки помежду си и като се разхождаме по своя воля, в кавички, да смятаме, че всъщност не ни разхождат други и че накрая няма да свършим цвъртящи в нечи тиган. Беконче за закуска, здравейте, с яйца от свободни кокошки. Континентална ли да бъде или може да е UK стая? Пичове, дайте да се разберем. Този островен стил на да ни закусват, ама с отложеното плащане, не ни докарва по никакъв начин в реалността. Някой може да каже, толкова хейт, не бях слушал, това е сатира, не, това е блогинг. Окей, правиш се неинтересен. Супер, ти решаваш. Кой ще фермва? Да, ние ще надхитрим мръсницата, извинете, матрицата. Ние ще ги надхитрим гадовете, олигарсите. Ние сме по-умни от тях. Да, тази известна заблуда на югоизточния циганин, който си мисли, че е поклонник или съответно потомък на древен и храбър народ. Е, гати схемата, човек. Ти ни разбираш. Суеверия, суеверия, суеверия. И така, представител на кой ген си точно? Само да разбера ти какво си, аристокрация си. Ти си точно цар, ти си аристократ, какъв си буржуа, ти си някакъв такъв издигнал се от нишите слоеве или просто си обикновен бачкатор, който си чака да му дадат възможност в постсоциалистическо време да си отпочине и да изхарчи още 2000 лева. Кой си ти? Кои сме ние? Къде си водим децата? От какво сме част? На английски има един израз в военните термини SOS, който са same old shit. Така се превежда. Same old shit. Хайде да не се лъжим. Ако искаме наистина да постигнем нещо със себе си, ако искаме някакви дълбоки цели, Coach Hater ни казва Wake up, dude. Wake up. Време е да се събудиш и да разбереш къде си. Мога да заснема или съответно да направя комбинация няколко безсънни нощи и ще сложа един сериозен видео футидж на целия хокс, на цялата тази измама с ваканциите. Но хайде да не си продаваме ефтина стока. Състрадателни сме, но към кое и към кого? Изпълнени сме с разбиране и приемане, но към кое точно? Към кого точно? Ваканция, майтапи сме, изгубени в превода. На кого осигуряваме какво? Защо лъжем децата си? Защо лъжем себе си? Сякаш един конфликт може да бъде нещо друго, освен замазан или забравен, там където ни духа въздуха съответно или където се топим в горещото. Студеното море в горещото джакузи, каквото и да става. Хора, съвземете се. Аз лично продължавам да живея както си живея, предполагам, че и вие ще си живеете както си живеете, но нека тази странична, различна гледна точка или този саркастичен влог да даде някакъв вид, те да знам, оглеждане. Окей, може би нещо е време да прекрати в живота ти, ако случайно чувстваш, че има някакво по-правдиво ниво или по-реалистично ниво на съществуване, пробвай там, хайде! С теб съм, 100% ще успеем. Първо да си поразбием малко идеите и после продължаваме нататък. Ваканция, ваканция от мен. Майта, пишме човек. Имате тема, по която искате да запишем аудио или видео? Пишете отдолу в коментар. Ще го направим при първа възможност.